Милка и Кирил Калеви живеят в София. И двамата са безработни. Семейството има две дъщери. Тинка на 16 и Ралица на 10 години. Преди няколко седмици семейството се мести под наем в малко жилище в квартал Дървеница. Милка и Кирил обожават животните. И въпреки, че жилището е малко, те отглеждат много котки. Прекрасно е, защото и децата растат с животинките, ще станат по-добри, ще се научат на грижовност. И просто винаги ще има място в къщата да донеса още едно, две, три, така да ги мачкам хубаво. Жена ми е много съсредателна по природа, много обича животните и винаги се опитва да спаси някоя животинка, като я прибира в къщи. Много пъти се ми казвало, че не може да помогне на всяка, но това е по-силно от нея. Живущите в входа изобщо не са очаровани от навиците на новодошлото семейство. Миризмата на котки се разнася из целия вход. Мръсотията и непрекъснатото мяукане допълнително изнервят съседите на семейство Калеви. Страшна мизерия. От 2 седмици се нанесеха тези хора тук. Колко котки гледат вътре. Мирише навсякъде, излизат, пикаят навсякъде. Нещо невероятно е. Решили сме, ще се обаждаме на хазяина да взима мерки. Това не се търпи. Минаваме, не се диша. Двете дъщери на Милка и Кирил също не намират съжителството с толкова много котки за нормално. Да имаш една, две котки, три, разбирам, но да прибираш всяко мърдащо нещо от улицата, това не е нормално. Навсякъде е пълно с косми. Котките се катерят по масата, ближат ми чинията. Много е гадно. Милка не обръща никакво внимание на критиките на своите деца. Тя има готово обяснение, дори когато дъщеря и Ралица се оплаква от парене в очите и от обрив. Моята Раличка нещо се обринала, нещо очи сълзат. Просто съм убедена, че не е от котенцата. Просто те няма шанс да е от тях. Тя нещо се е нацапала, нещо обринала се, сигурно от мръсни ръце, от храна. Мама каза, че е от храната. Но защо, след като си играе с котките, много ме сърби. Голямата дъщеря Тинка е много по-загрижена за своята сестра от майка си. За 16-годишното момиче няма съмнение, че котките са причина за обрива на сестра й. 100% съм убедена, че алергичната реакция на Рали се е получила от котките. Сигурна съм. Преди седмица любовта на Милка към животните минава всякакви разумни граници. Майката решава, че цялото семейство трябва да се нанесе в една стая, за да има достатъчно място за котките. Ох, вече съм щастлива, взех кардинално решение. Тук в тази стая ще сме цялото семейство щастливи с моя любим Кирчо, с дечицата. Няма да има проблеми с косми, с мърсотия, с нищо вече. А милите ми същества ще имат собствена стаичка там да си цапат и да им се радвам на спокойствие. Децата обаче изобщо не са очаровани от идеята на майка си. Тук има прекалено малко място за всички. А и татко постоянно хърка. И то много силно. Постоянно ме буди. А и тези котки са много гадни. Не може вече да живеем с тях. Все още не ми се вярва, че за майка ни е по-важно котките да се добре, отколкото ние с сестра ми. Всичко това се получи заради нейните котки. Това не може да продължава така. Или ще предприемат някакви мерки и ще разкарат котките от тук, или просто ще я взема и ще ходим при баба. Това не е нормално. Месец след като семейство Калеви се нанасят в блока, на вратата им се звъни. Голямата дъщеря Тинка отива да отвори. На прага е съседката Виктория. Не се диша. Тук като мине човек се да душа. Моля те, предай писмото на майка. Тя си е вкъщи да я извикам. Няма смисъл. Тя е човек, с който не можеш да се разбереш. Предай го и... Предупреждавахме ги, разговаряхме с тях. Нищо не се променя. Смърди, схода, жестоко. Това решихме, домсъвета, въобще да не го търпиме повече. Уведомихме хазяина, взимаме сериозни мерки. Тинка е изключително обидена от поведението на съседката, но я разбира. 16-годишното момиче осъзнава, че семейството й застрашава хигиената на целия вход. Тинка все пак държи да прочете писмото. До семейство Калеви. Слушай, мила мамо, след многократно отправените устни оплаквания, ви молим писмено да отстраните
причината за лошата миризма в жилището ви. Нещо да кажеш на стълбището. Боже, каква миризма? Слушай, в случай, че не изпълните молбите ни, ще бъдем принудени да предприемем други такова действия. нещо, скъпа, защото да ти обясна с нещо. Чакай, че се омазах заради тебе. Ние си плащаме найема, мила, и от тук не мога да ни мръдне никой, така че не ме занимай с Ти глупости. луда ли си? Мачи, Тя при едно повикване на хазяина може да ти изгони тук. Ти осъзнаваш ли колко котки има тук? Това е редовният номер на майка ми. Важното е котките да са нахранени, за мен и сестра ми каквото стане. Просто въобще не се очудвам. Тия проклети съседи, гадни, мръсни, къде се занимават с моите животинки, те са вече домашни. Как да ги изкарам на улицата? Те си вече, това си им е дом. Те са си свикнали да живеят с удобства. С храна, с вода, с легло, с майка си. Какво искат тия простаци от мене? Аз не знам защо се занимават изобщо с мене. И тая Тинка просто ме вади извън равновесие. Цял ден ти мрънкалото. Просто не издържам. Искам си да ме оставят на спокойствие. Тук мериш ужасно. Ама много ужасно. Изобщо на нищо не мерише. А хич. Не, тук си е чудесно просто. Ужас. Не, да омазах Аз съм цялата заради душа. тебе. А ти си луда. Не съм луда Плюс изобщо. това слушаме много внимателно. Ралица има обрив. Така ли? Еми не. като е яла нещо развалено и се е обринала. Да, тя не е яла. Нещо развалено е яла. Значи, 100%. миличка, знаеш ли какво става? Минавате и майчина Аз диета. плюс това съм гладна, искам нещо да ям. Така ли? Да. Минавате на диета. Да, що да не минем на диета, то ние и без Така това няма сме и си да на се диета. обривате. Няма да се обривате, А, мила. да. А котките нещо на диета няма ли да ги сложите? Цял ден ядат. не. Мачи. Просто нямам думи. Майка ми абсолютно всеки ден е така. Те не я интересува какво ще ядеме. На всичкото отгоре котките получават много по-хубава храна от нас, при това готвена. Ние с сестра ми ядем каквото има, ако има, спим под юшеците, просто нямам думи. Всичко е ужасно, вони, просто не се издържа и всичко е ужасно. Баща ми въобще е толкова смотан, никакви мерки не предприема, всичко е отвратително. Милка продължава да не обръща никакво внимание на оплакванията на малката си дъщеря. По-голямата сестра Тинка е принудена да поеме инициативата и да заведе 10-годишното момиче на лекар. Случайно да имате домашни любимци? Ами да, имаме няколко котки. Няколко котки? 15-тина. 15 котки? Да. А в къща ли живеете? Не, в апартамент. В апартамент имате 15 котки? Да. Нищо чудно, че детето има алергична реакция. Мама каза, че е от храната. На пръв поглед изглежда алергично, но това може да установим единствено с тест. Много е важно, когато се разбере истинския причинител на алергичната реакция, да бъдат взети незабавни мерки. Ако това се окаже, че са котките, да бъдат премахнати от жилището, тъй като те могат да доведат до неприятни последици, алергичен шок, астма и така нататък. Ако се окаже, че обривите на Рали са от котките, ще трябва да ги разкараме от нас. Но просто не ми се мисли майка ни как ще реагира на тази новина. Със сигурност ще стане голям проблем. След лекарския преглед, двете сестри имат нужда да видят баба си. При нея те винаги се чувстват добре и на сигурно място. Днес Тинка има нужда и от съвет. Тя знае, че препоръките на лекарката ще станат повод за истинска драма вкъщи. Момичето се надява, че баба й ще й даде мъдър съвет и както винаги ще я успокои. Какво си правите? Ходихме малко на лекар. За това ли? Да. И какво е сега това? От кога е Доктора това каза, нещо? че може да е алергия от котките. Аз от кога разправям на майка ви, че с тия котки не може повече това да продължава? Ма баща ти той трябва да вземе някакви мерки. Аз още като му говори. Лекарката каза, че не е сигурна, че от котките, че може да е алергия, примерно от храна или от нещо друго, но каза, че е почти убедена, защото на толкова тясно място, толкова котки. И направихме тест. Взеха и кръв да направят тест и ще видим като излезнат резултатите. Аз съм сигурна, че този тест ще покаже, че е алергия към котки, защото обривите са огромни. Сърбят ли те, моето момиче? Да, баба. Лекарката каза, че ако се окажат наистина обриви от котките, трябва да ги махнем, но мен главата не ми го побира как ще кажем това на мама. Тя е толкова влюбена в тия котки.
Аз ще говоря с баща ви. Нека да излезе тест. Аз ще говоря с баща ви. Той трябва да се заеме с това. Той не може котките да са по-важни от децата, нали така? Баба е единственият човек, към когото можем да се обърнем винаги за помощ. Тя ни изслушва и винаги ни дава добри съвети. И винаги, като отидем при нея, се грижи много добре за нас. Ако можеше и майка ни да е такава, ще е много хубаво. Той е безработен, всичките им спестявания отиват за котките. Майка им гледа котките, не гледа децата. Децата ги оставила на произвола на съдбата. Аз имам добра пенсия и възможности и гледам колкото мога да им помагам, ама родителите трябва да се променят. С майката не се разбираме. Никога не сме се разбирали с нея, но децата са много добри. Винаги са добре дошли при мене, за тях всичко бих направила. Айде, милички, айде, че баща ви да ни ви чака. Заповядай да се почерпите нещо. Мерси. И като излязат резултатите, веднага да ми се обадите. Да, задължително ще ти се обадим. Всичко Чао, бабо! хубаво. Чао, баба. Много е хубаво, че баба живее толкова наблизо. Направо, ако не беше тя, не знам какво ще да правим. Тя се грижи за нас по-добре от нашите родители и винаги гледа да ни е хубаво и никога няма да ни остави така. Същия ден, по време на вечеря, Тинка разказва на родителите си как е минал прегледът при доктор Харизанова. Кой те е карал, момиченце, да я водиш на лекар? Как кой ме е карал да я вода на лекар? Ти като не се поинтересува в какво състояние е сестра ми, кой да я заведе на лекар? Щяхме да вземем едно мазило, мажене и готово работа. Доктора се очуди, когато разбра колко котки имаме. Някакви лекарства е изписали докторката? Не, каза да махнем котките. Какви лекарства може да вземем, когато тя е алергична към котки, а тук наоколо живеят 12-13 котки? Милка, ти какво ще кажеш по въпроса? Оставете котките на мира. Плюс Нищо и няма. Не дей да Плюс това на викаш на всичкото децата. отгоре, тато, ти си подписал лично договор, че за апартамента. В този апартамент не могат да се гледат повече от 1, 2, 3 максимум животни. Ти даваш ли си сметка колко животни живеят в този апартамент? И най-нормалният и безсмъртният човек ще получи реакция при такива условия на живот. И какво правим сега? Хазяйна дойде ли, той директно ни е изхвърлил. Така си намерих приятели. Та филия просто няма да ядеш, момиченце. Защо ли да я ям? Няма смисъл. Да ти умрат котките от преяждане дано. Гад мръсна. Майка ми и баща ми са напълно ненормални. Те въобще не се стреснаха, дори като им казах, че съм ходила на лекар и че лекарката е препоръчала да разкараме тези животни от тука. Баща ми леко се притесни, но той никога не смее да противоречи на майка ми за нищо. Просто нямам думи. На следващия ден Тинка се прибира от училище. Тя все още не е похарчила парите от баба си, но има намерение да излезе малко по-късно и да напазарува с тях храна за цялото семейство. Вкъщи обаче я очаква поредното разочарование. О, Ти какво правиш, бе? Ти ли си, мамо? Това е тази храна? Ви купих чудна храна за животните. И с каква пари я купи? С какви пари я купи тази храна, бе? Какви пари? Какви пари? Откъде ги взете тези пари за тази хубава храна? Ами там в едни стари дънки, не знам леки, не знам даже и на кой са. Ти луда ли си, бе, Намерих жена? 20 лева, ама те са си за мене. Намери 20 лева, да, ти на улицата ги намери. Ти луда ли си? Те Кой, пари какво бяха си? от баба и бяха за нас. Значи- И аз щеше после да ходя да купя храна за нас, не за Виж ги колко тъпите са котки. щастливи. Още Виж много колко- са щастливи тъпите Ей! си котки. Това просто вече беше върха. Да ми вземе парите от баба, за да купи луксозна храна за котките. Тя е напълно ненормална. С тия пари щяхме да ядем цяла седмица. Знаете ли какво е цяла седмица? А сега пак трябва да караме на препечени филии. Въобще не и пука, просто нямам думи. Кой стана на тази Тинк? Просто една храна им купих и те миличките душичка носят, нали? Трябва да дадат нещо вкусничко. А и какво иска? Все по нещо се намира да ядат. Много е станала нахална. На следващия ден Милка чака децата да се върнат от училище. Тя е решила да им покаже, че е добра майка и този път им е сготвила топъл обяд. Хайде да видя. Хайде, скъпа, сядай, папаш.
Милка получава притеснително телефонно обаждане. За какво ще ми идваш? Никакви котки нямам. Гледам си 2-3 котенца, имам си домашни любимци. Какъв е проблема? Ама ти ако искаш си идвай, бе. Аз така или иначе няма ти отворя, няма се занимавам с тебе изобщо. Нали си плащам найема? О, я моля се, една ти мъжа ми да се оправят от двамата. Айде с него си говорят. Айде. Взимай там ония се да занимава с тебе. Лъчо, да? Ало? Ще ми дига кръвното само той. Ами, Айде, не, ти всичко се е наред. почвате Не. Просто съседката явно не е разбрала. Не, едно-две котенца, не повече. Да, всичко е наред. Да, както... Всичко окей. Добре. Всичко добро. Чувам. Хайде, Кирчо, сяда, ако искаш да ядеш ти. Мамо, ма ти... Съседката е права, мамо. Навънка знаеш колко ужасно мирише. Стига, пак ли Дай да ги почвате? махнем Пак тези ли котки. почвате? Днеска имам настроение, сготвих ви любимото ядене. Да, днеска, имано и пак ме почвате с котките, така ли? Добре, какъв е смисъл само да драз? Лъчо ще дойде. Той ако дойде и види какво се случва, тук той ще побесне. Той ще просто Значи ще вие ни го... един ден не ме оставяте на мира, нали? Явно това ще ви е и последното ядене. Така ми се струва. Ма какво да те оставяме на мира, като ти въобще не проумяваш какво се случва? Няма да обядвате, явно така се мацка. Милка, дай, ще хапна. Дай, моля се. Милка. На нищо не прилича. Вие просто нямате никакво уважение към мене. Спокойно, дай ми кажа всичко на децата. Наистина не искате да убия. Нахалници, гадни, никога повече няма да ви сготвя. Само за милите ми животинки ще готвя. Айде, Мацка, ела мамина. Дай ги чини. Айде, мамо. Ела, мамо. Остави чиниите, нали си взе тенджерата? Отивайте и плюскайте, айде, това ви е за последно. Айде, махай се тук. Махай се, неблагодарници, гадни, мръсни. Маци! Всичко е толкова гадно. Мръсотията е навсякъде. Постоянно ми излизат херпеси. Котките не само са превзели апартамента, ами целият ни живот. Майка ми е напълно невменяема. Тя въобще не се оплаши, дори когато Лъчо се обади и каза, значи аз да съм на него място, аз сама виждам апартамента в какво състояние. Той е ужасно мръсен. Другото, което тя се помисли за голямата майка, когато ни е сготвила спагети, така или иначе тези спагети ги изяде котката отново. Просто трябва да навия баща ми да ги разкараме тези котки, но при положение, че майка ми въобще не реагира на неговите реакции, действия, въобще не го слуша. Просто не знам как ще стане и аз да съм научена на местото и аз бих го направила същото. Ще ни изхвърли от тук. Милка! Маци! Остави ме на мира! Виж. Това ви беше за последно, край. Виж. Детето се мъчи. Виж му ръката. Нищо му няма на детето. Виж му ръката. Нищо му няма на детето. Може ли такова нещо? Нищо му няма на детето. Маци. Една майка не може така да реагира, когато детето й иска да се обърне внимание, да й се помогне. Мацка. Повече край няма да се занимавам с вас изобщо. Това беше. Имах желание да ви сготвя нещо вкусно. Приключвам с вас. Край. От тук нататък се занимавам с моите малки деца. Това е. Дъщеря ни е права. Този път прекалихме с котките. Трябва да ги махна. Майка ми на всичко отгоре ме държа конско по телефона. Колко лош баща съм бил. Като се замисля, наистина съм лош баща. Бащата Кирил очевидно започва да се осъзнава. Но Милка продължава да се държи така, сякаш всичко е наред. Кирил все още събира смелост да говори с жена си. Виж ли какво направи? Изгони децата. Идеално. Тъмън ще има место животните да си ядат. Кое му е идеалното? Просто идеално. Идеално. Знаеш какво, сега ще взема тенджерата, защото ми е по-лесно. Не, няма смисъл. Дига маста, ял, какво ял, айде, моля те се, разкарай си. На следващия ден Кирил вече има сериозен повод да говори с жена си, защото излиза резултатът от теста на Ралица. И той изобщо не е в полза на котките. Лекарката ми звъня. И какво става? Излезли са резултатите от теста. Какъв е резултат? Какъв е резултатът? Не може повече го расте котки, разбираш ли? Не може. Алергична е към котки. Някакви лекарства предписва. Какви лекарства, бе, човече, бе? Тя не може една секунда да седи от тези котки, разбираш ли? Една секунда. Дори котките да се махнат, то в този апартамент трябва да се направи едно основно почистване. Защото има алергия не само към котките, тя има и към космите на котките, и към лигите им, и към всичко тяхно.
То е навсякъде. Да, наистина трябва да предприема някакви действия. Не мога да допусна Рали да страда по този начин. Ще махнем котките, ще пусна обява, ще ги дадем на човек, който наистина ще се грижи за тях и приключваме. Радвам се, че поне баща ми вече реагира. Просто той до такава степен позволява на майка ми да го командва, че не е истина, но това за Рали много го стресна и мисля, че е крайно време вече да й тръпне с крак. Кирил е сигурен, че може да реши проблема с котките. Но само няколко минути по-късно Милка го изненадва с ново животно. 49-годишният мъж за пръв път си изпуска нервите. Не мога да повярвам. Просто майка ти е непоправима. Просто нямам думи. Погледни. Котка бе, жена! Ми тормозаха една ъгъла, какво искаш? Да, и като е тормозят всичките котки да ги прибереме вкъщи, ма ти си луда! Ритаха го, блъскаха го, какво очакваш ти? Да го оставя на улицата ли? Прибирам си го вкъщи, тук да си има дом и аз му ставам майка. Да, Ралица е алергична към котки, а ти дето от кофата за покухна извади котка. Какъв ти е проблема? Ще си изкъпа и готово с алергията. Така ли? Аз си имам работа, днес ще си къпа и котките, и новото време. Дъщеря ти да не е котка, да я къпиш. Айде, мамо. Папка ще. Ти разбираш ли колко е сериозен проблема с дъщеря ни? Айде, мамо. Милка, остави ме на мира! разбираш ли колко е сериозен проблема с Ралите? Остави ме на мира. Айде, мамо. Не само трябва генерално да се реши проблема с котките. Защото не може да продължаваме така. Разбери го. И аз знаеш ли какво? Я се махайте и двамата от тук, защото аз си имам работа и трябва да къпа бебето. Айде, махайте си двамата. Как махайте се? Махайте се от тук. Не. Трябва да се изчисти тук, не може повече така. Махайте се да се занимавам с новото котенце. Имам си работа. Занимавай се някъде. Махайте си двамата от тук. Тук почва да се чисти и се приключва. Махайте се от тук. Махаме ли тия котки всичките, бе? Разбираш ли, че Ралица е алергична? Днеска лекарката се обажда. Ти продължаваш да влачиш някакви котки вкъщи. Казах ти, ще си изкъпе Ралица, изкъпвам котето от всичките и всичко се приключва. Давай, котка. Днес за първи път си мисля, че Милка има психически проблем. Не можеш просто така да реагираш, когато дъщеря ти има сериозен проблем със здравето. Няма да допусна това да продължи, тъй като живота на Раличка е по-важен. На следващия ден Кирил прави обиколка из ветеринарни кабинети и зоомагазини. Навсякъде той разлепя обяви, че подарява котки. Ако знае Милка какво правя, ще стане голям скандал. Но се радвам, че успях да разлепя много обяви с много зоомагазини и с целия квартал. И се надявам любители на животните да се отзоват, хора, които ги обичат, така че надявам се, че съм свършил добра работа. Кирил бърза, за да се прибере на време за среща с хазяина. Когато влиза в блока си, още от входа той чува виковете на жена си. Милка се е барикадирала в жилището. Добър ден. Аз му дадах апартамента да... Какво става тук? Здравей. Хазайна, да извикахме го. Виж какво става въпрос. Аз като дадах апартамента, това не беше така. Не беше така, ама не случайно те извикахме, то не се търпи. Събрахме се дом съвета, решихме да Милке, аз съм отвори. Нали по нормален начин се опитахме, нали да Милке, имаме среща с хазяина, не си забравила днес. Вики, това от кога е така? Тук се гледат не по-малко от колко котки са. Но не са по-малко от 20 котки. То непрекъснато. Колко 20 котки? Ми прескачат и по комши. Нещо. Значи, ако бяха една-две, става. 20 котки за апартамента ми не е дом за животни. Абсолютно. Аз когато го давах на апартамента, го давах от найем, нямаше котки. Нямаше котки, като го давах. Да звъннем на комшиите да кажат ние. Няма, да не се търпи. Милке, отвори ме, ако обичаш. Не блъскай по вратата, тя е моя. Апартамента аз съм ти го отдал. Ама моля ви се. Съжалявам, става ключово. Значи тя е служила ключа на всичкото отгоре. Мога да изгоня, ако искам. Моля ти се. Не знам какво и става. Аз няма да ти излъжа. Погледни, за какво става въпрос? Гледай, това не беше така. Това беше един хубав апартамент за живеене на знаеш как сме живяли тук. Когато го взехте, нямаше котки. Аз се подлъжа по това. Ами той да е едно коте, всеки гледа по едно коте, едно ключе. Ама това е нещо страшно. Това е развъднат на кот. Нали вижда за какво сте...
Спокойно, не се Знаеш ли притеснявай. как? Не се притеснявай. Не знам какво става с тази жена. Съжалявам много, че... Не дей да викаш, защото мога да те изхвърля за договора. Веднага ще го прекратя. Не, нямате ли някакво споразумение в този договор? Имаме договор за 1-2 години, обаче е предподписан. Аз не знаех, че ще има толкова животни. Условия? Ми да, миризмата, тук аз се очудвам. Разбираш ли, че не се диша? Я виж, тя не е добре. Не. Тя трябва да се лекува нещо. Може само. Значи, обещавам ви, че ще направя всичко възможно, това нещо да изчезне. Правя всичко възможно. Или малко даже направих някакви неща. Но просто наистина ситуацията е... Виж какво вика. Така е. Имах среща с Кирил и с Милка. След оплаквания от съседи, които ме извикаха заради миризмата и заради боклуците, които видях. Афектиран съм, апартамента не е в такова състояние, каквото им дадах. Това не може да трае така. Давам им 1 месец да се оправят, да изчистят всичко. И единствено заради Кирил, защото е свестен човек. Милка е човек с психично лабилно състояние, трябва да се лекува. Кирил, какво си въобразява? Домакнал минеската, съседката, домоуправителя. Бе, това си е моя къща. Аз си плащам найема. Той на къв се прави? Аз ще си живея тук, ще си правя каквото искам с котките. Нали му дам найем да си ходи ония в неговите другите апартаменти. Това си е моят дом с моите котки. Край, пред да не се занимават с мене. Няколко минути по-късно Милка вече е пуснала Кирил вкъщи и се държи все едно нищо не се е случило. Децата са на училище. Кирил е притеснен. Той все още не е казал на жена си, че е пуснал обява за котките. 49-годишният мъж се чуди как да подходи. Леле, Стефчо, целия си в танкове, мамо. Цели бълшойки, големи. Големи. Трябва да те водя на ветеринарче до... Искам да поговорим. Какво бе? О, на мама. Казвай бе, казвай бе. Не може така повече. Чуваш ли ме? Охо, мацка, какво мами? Мачи. Разлепих обяви за котките. Ти какво искаш бе? И децата ли да ми махнеш бе? И тях ли искаш да ги дадеш? Мачи, ела мамо. Ела мамо. Пацко, какво си диванети? Пацко, ела мамо. Искам да ги дадем на хора, които ще се грижат за тях. Мачи. Разбра ли? Какво искаш ти бе? До кога се занимаваш с мен и с тия котки? Разлепих обяви, с които искам хора, които обичат животните, да се грижат добре за тях. Така ли? Аз не се ли грижа добре за тях, бе? Смотльо! Айде пред мене! Марш от тук, излизай и да не съм те видяла. Остави си ме в стаята с моите си котки. Айде, махай се! Нещастник, мръсен, гаден. Направо не знам какво да те направя. Ще те оскуба и ще те убия. Остави ме на мира с тия котки. Остави моят живот с тия котки да си живея. Махай ми се от живота. Ще ми лепи обяви, ще ми раздава котките. Да не са негови, те са си мои. Аз съм тяхната майка. Аз ги обичам и винаги ще ги обичам. И просто да не се занимава повече с мен. Просто аз съм тяхната майка. Не мога повече така. Ще направя всичко възможно да махна котките. Три дни по-късно Кирил е успял с много усилия и нерви да убеди Милка, че трябва да се разделят с някой от котките. Вече са се появили желаещи за животните. Първа на обявата се отзовава млада жена от квартала. Та ли си я довел да ми взима котките? Те кастрирани ли са? Не са кастрирани. Вие кастрирана ли сте? Това е кощунство. Две кастрирани. Искате ли да ги видите? Да, ако може. Махай се, не ти дам котките. Ей! Остави ме, Дърни! Не се занимавай с мене. Ще ви убия и двамата, мъгни се от тука. Кирил осъзнава, че докато Милка е наоколо, няма да може да се отърве от нито една котка. По тази причина той предприема отчаян ход. Заключва жена си, докато не приключи сделката. Виждате какво живеем. Имаме две котенца. Ладно, ще цела. Спокойно.
Така. Ето и Нина. И тя е много кротка. Ето се повядай. Знам всъщност дали да не се откажа. Много ви моля, госпожо. Виждате в какво живея. Просто не се издържа. Наистина, давам ви ги, вземете ги. С най-голямо удоволствие ви ги давам. Заповядайте. Много ви моля. Потънаха земята от срам заради жена си. Ако е така всеки път, когато идват хора за котки, ще трябва да предприема действия да изнеса колкото се може по-бързо котките от къщи. На следващия ден Милка е поканена за разговор с класната на малката й дъщеря Ралица. Майката няма никаква идея какъв е поводът за тази среща. Пак за пари, нали? Не става въпрос за пари. Не може да бъде. Въпросът е доста по-специален и сериозен. Става въпрос за Ралица, за нейното здраве по-точно. Какво е на Раличка? Тя си е в отлично здраве. Не мисля така. Детето очевидно има проблем. Какъв е проблема на Раличка? Забелязахте ли обривите по лицето и по ръцете на детето? Няма обриви, нещо е яла мръсно, нещо се е нацапала. Не съм съгласна. Ако е яла нещо мръсно, няма да продължава седмици наред. Много се моля малко по-бързичко. Носа на детето непрекъснато тече, очите са зачервени. Тече, настинала ще и тече. Не мисля, че е така. Натъркала си очичките с мръсни ръце и ще се червени. Детето страда от присъствието на котките в апартамента. Какво има на котките? Напротив, децата, които растат с котки, са много по-социализирани и по-читави, отколкото другите. Да, друго нещо. Не съм съгласна с това. Това е тетрадката на Ралица. Погледнете за какво става въпрос. Петна и миризма на котешка урина. Тетрадка като тетрадка. Просто я. Не виждате ли? Чудно на тетрадка си. Не усещате миризмата, така ли? Вие сте нещо недобре с носа. Вижте, ако вие не вземете сериозно отношение, ще се обърна към социалните. Да, защо? Много страшно. Защото вие не полагате грижи за детето. Така ли? Да, точно Явно така. Вие не полагате грижи за вашите деца. Довиждане, учителко любима. Айде. Как може тази жена да не вижда този проблем с детето? Очевидно е, че тя страда. Колегите ме питат какво става с Ралица и те са забелязали, че нещо не е наред с детето. Единственото, което мога да направя, ще сигнализирам социалните. Аз не искам да се меся в живота на това семейство, но чувствам, че е мой дълг като учителка на Ралица. Няколко дни по-късно. Условията в апартамента на Калеви са все така лоши. За сега Кирил е успял да се освободи единствено от 2 котки и изчаква удобен момент, за да изнесе другите, когато Милка не си е вкъщи. Кирил решава, че до тогава за Ралица ще бъде най-добре да остане при майка му. Приготвила съм ти леглото на баща ти. Как си ти? Ще имаш ли домашни да правиме? Тук ще спинкаш. Има домашни за това. Има ли домашни? Ще ти помогна за домашните после. Сега върви в банята да се изкъпиш, ето ти хавликата там. И ще ти дам после и хапчето за алергията, че после ще ти се доспи след него. Сядай с тебе да видим какво ще правим, какво правиш ти по този въпрос. Пълен кошмар е вкъщи, нещата са извън контрол. Тези котки съсипаха живота ни. Така е, но трябва нещо да се направи. Какво правиш? Това, което предприех е да защитя първо Рали. Виждаш и екземата, виждаш какво става с нея. Виждам и тинчето ще ми доведеш тук, аз ще ги гледам двете. Искам ти бързо да се справиш с котките, да ги изгониш тия котки. Не може да живеят там. И нея ще доведа, обещавам. Да. Радвам се, че сина ми най-накрая се е стреснал. Дойде му акъла в главата. Радвам се, че и внучката ми е при мен. Повече няма да я пусна в оная къща. Всички имат място при мен без Милка. 3 дни по-късно. Изненадващо, в дома на Калеви пристига служителка на Агенция социално подпомагане. Отдел закрила на детето. Сигналът е подаден от класната на Ралица и от съседи. Здравейте, аз съм от Агенция социално подпомагане за отдел закрила на детето, Людмила Хлебарова. Да. Имаме сигнал подаден за вашата дъщеря Ралица Калева. Какво е направила Ралица? Трябва да видим при какви условия живее детето. Мога ли да вляза? Разбира се, заповядайте. Къде спят децата? Ето тук. Тук? Да, тук. 4-членно семейство спите в една стая, но... Както виждате. А мога ли да видя и другите помещения? Разбира се, заповядайте от другата страна. Тук мирише ужасно. Що мирише така?
Имаме котки, както виждате. Добър Това е ден. жена ми. Здравейте. Бога, пак ли си довел за котките да ми даваш? А? Това е та. Госпожо, не съм за котките. Аз съм тук заради децата. Аз съм от агенция Няма социално да ми подпомагане. вземете котките. Ма какви котки? Защо ми говори за котки? Служителката е шокирана от гледката. Видяното надминава очакванията й. Влизала съм в много жилища и повечето от тях ромски, но такова нещо не съм виждала. Този апартамент направо е превзет от котките. Това не е нормално място за живеене на хора, а пък какво говорим за деца? Просто не е нормално. Ами, господине, значи трябва да вземете мерки. Госпожо, трябва да вземете мерки и да има по-малко котки. Няма да ми вземат котките. Какви котки, бе? Не виждаш ли за какво говори жената? Ще ми взема децата. Мамо, няма да те дам черно. Няма, не се плаши. Ама, Това е лоша господине, жена. какво става тук? Значи аз съм тук заради децата и трябва да се даде нормални условия за живот, да има хигиена, иначе ще ви вземем децата. Поведението на жената ме притеснява. Не съм психолог, но съм чувала, че има такова заболяване, патологична любов към животните. Тя се изразява в това, че имат неконтролируема нужда да се грижат и да прибират животни. Това не е нормално според мен. Няма да го допусна. На всичкото отгоре и децата не искат да вземат. Още утре с Тинка отиваме в приют и занасяме всички котки. Изплашен от посещението на социалната служителка, още на следващия ден Кирил завежда всички животни в приют за кучета и котки извън София. Помага му дъщеря му Тинка. Двамата са издебнали момент, в който майката Милка е излязла. Къде са ми котенцата, нещастници? Съсипахте ми живота. Къде са ми котетата? Какво направихте с тях? Кажете ми, искате да умра ли? Къде са ми котенците? Прибирам се, няма нито едно коте. Какво направихте вие? Успокой се, сигурно Мати, защо не ми оставихте поне? Мати, спи. Мати, къде са ми котетата? В добри ръце се, успокой се. Къде ги дадохте? Заведохме ги в един период. Да си правите експерименти с тях ли? Да ги режат, да ги боцкат? Не, те са на сигурно място, те имат много такива животни. Те даже ги нахраниха още ние като отидохме и като ги Вие отставихме. унищожихте просто. Мацка! Така е. Успокой се. Не, махни се. Махни се. Махайте се. И не мога да ви понасям, да много умрете. Гад мръсен. Милка, Махам го се. за доброто на децата. Махат. Край с котките. Всичко приключи, изчистваме апартамента и започваме нов живот. Седмица по-късно, преди 2 дни Ралица се е прибрала вкъщи. Апартаментът е идеално изчистен и за нея вече няма никакви дразнители. От няколко дни момичето няма обрив и се чувства чудесно. За съжаление обаче, изненадите за семейството не приключват. Милка се прибира вкъщи с нови 2 котенца. В този момент Кирил взима съдбоносно решение за себе си и за децата. Милка! Милка! Чуй ме, ако обичаш. Мацинка! Този път съм категоричен. Милка! Всичко приключи между нас. Маци! Обмисля го много Пред дълго. какво искаш, бе? Махай се, ако искаш, много ми е Много стори. Аз дълго го мога да стоям за обмислях. котки. Отивам при Разкарай се. адвокат и се развеждаме. Край. Идеално! Идеално! Край. Целият апартамент е Деца, за мене и за моята космата отивайте дечица. оттатък и си оправете Айде, махай се. дрехите и да се махаме тук. Повече не се Мацка. издържа. Ела, мамо. Маци. Оставам те с котките ти. Маци. Ако искаш си вземи Махай се, и айде игуана, по-бързо. ако искаш си вземи и гущер, каквото искаш, Да, и ще си тигър си взема вземи. тигър, абсолютно, Да, за да не мога живей да си влизаш с котките, повече. не искам повече да те виждам Айде, пред мацка, очите ми. не ми плаши мацките, изчезви от тук, идиот Хайде, деца, мръсен. по-бързичко. Взимайте каквото Маци. можете да се махаме. Хайде, бързо. Тия ненормалници искат да ме изкарат лудо, само защото обичам просто котенца. И си тръгнаха. Нека си ходят, бе, много ми е зор. Те рано или късно ще се цъфнат пак, те не могат без мене. На следващия ден Кирил отива на правна консултация при свой съученик от гимназията. Се притеснявам повече да не взема децата социалните. Аз не смятам, че на този етап има такава опасност. Още повече, че ако се постанови някакво извеждане на децата под формите, които са предвидени в Закона за закрила на детето, то ще е временно и смятам, че ще бъдат настанени в най-лошия случай, ако стане, при майка ти. Да, ние сега живеем при нея в момента. Това е добре и в крайна сметка целта трябва да бъде родителските права.
Това, че майката ти помага, е голям плюс и смятам, че има шансове за спечелване на родителските права. Въпросът е обаче, че все пак трябва да се намериш и работа. Ще помогна на Кирил да спечели родителските права, а също и в делото за развод като цяло. Смятам, че той има всички шансове, тъй като е отговорен баща, грижи се за децата, извел ги е от съвместно обитаваното жилище с неговата съпруга, но големият му минус към настоящия момент е, че няма работа. Ако преодолее това, смятам, че действително има основание да бъдат присъдени на него като баща родителските права върху децата. 4 седмици по-късно ще се гледа делото за развод, заведено от Кирил. На това дело съдът трябва да реши при кого ще живеят децата. Кирил е нервен. Той не изключва възможността да не му позволят да упражнява родителски грижи сам. Много ме е притеснено. Ако дадат децата на жена ми, ще се окаже, че съм се прецакал сам. Няма, татко, ние вече решихме, че искаме да останем с теб и баба. Спокойно, спокойно, всичко ще се нареди. Какво става? Остави децата! За съжаление не се постигна споразумение за развод по взаимно съгласие, тъй като и двамата родители претендират за правата на децата. Считам обаче, че моят клиент има по-големи шансове, тъй като не само си намери работа, но той продължава да се грижи добре за децата, а майката, смятам, има поведение в разрез с интересите на децата. Простачка мръсна. Нека, хайде. Ти какво правиш? Оставете децата, оставете децата, нека да влизаме. Хайде, моля, нека да влизаме в съда, той ще реши. Нахалница, мръсна, гадна. Пак ще тук, мама. Не ме пипай. Ти ме пипаш, не те пипам аз. Моя любим Кирчо излезе голям лицемер. Уж твърдеше, че обича котки като мене, заедно се грижихме, нормално семейство бяхме и какво стана накрая? Абсолютно предателство. Сега поне си живея по-добре, по-спокойно ми е без него. Хем ще си обичам и животните и ще се грижа за тях и няма кой да ми пречи. Лошото е, че единствено децата много ми липсват. Все пак аз съм майка, родила съм ги, няма начин. Жал ми е за Милка. Чух, че отново е напълнила с котки апартамента. Със сигурност хазяинът ще я изгони. Бракоразводното дело продължава 2 часа. Кирил и майка му Маргарита излизат от съда в много добро настроение. Аз ти казвах, ще го спечелим делото. Наистина. И децата ще са при нас. Аз ще помагам да ги гледаш. Ето сега и работа си намерил. Така е. Наистина всичко това, което направихме заедно е наша победа и се радвам, че сме отново като семейство заедно, хора. щастливи. Цял живот само добро правя, по-накрая само удар в кръста. Просто няма думи, само добрини на котки, на хора, на животни, на всичко. И накрая всичко загубих. Заради моя мъж. Моля ти се, сама какво? Си го направи. Как съм сама? Нищо не съм си направила сама. Нищо. Ти нали ми беше Имаше подкрепа, нали ми беше гръб. Нали обичаше живота. Какво стана? Мама, каквото каже мама. Големия мъж. За нищо не ставаш, честно така. Махай се. Махай се. За нищо. Какво бе? Ти защо не застана като мъж, бе? Каквото трябва да направих за теб. Ти нали трябва да ми бъдеш подкрепа, бе? Просто но не за котките. Да. Много съм щастлив, че спечелих делото, но няма да се откажа от намерението си да помогна на Милка, защото децата имат нужда от майка. Ще я убедя, ако трябва да се подложи на терапия. Месец по-късно проблемите на семейство Калеви са история. Обривите на Ралица изчезват напълно. Няма и следа от алергията й. Кирил има работа и не лишава децата си от нищо. Айде, моето момиче. Аз ще хапна и след това ще ходя на кино. Така ли? С кого ще излизаш? Ами с Мариела. Добре. Нали може? Баща ти. Имаш ли парички? Не. Добре. Аз ще ти дам после, обаче веднага след филма вкъщи, нали така? Да. Заповядай. Мерси. Всичко е много по-хубаво, откакто отидохме при баба. В училище се държат много добре с мен, не ме обвягват и не ме мислят вече за крастава. Наистина, откакто живеем при баба, всичко е невероятно. Вече не ме е срам да водя приятелите си от дома и дори баба ни облича много, много хубаво. Малко ни липсва мама, но ние я виждаме на всеки 2 седмици.
Добрата новина е, че Милка си е намерила работа и ходи вече на терапия. Намерила си работа в един приют за котки, където това ни липсва да се вижда с животинките. Радвам се също, че хазяина я остави в жилището и доколкото мога и аз си помагам с найема. Кирил успява да се измъкне от диктатурата на жена си и да вземе своята съдба и съдбата на дъщерите си в свои ръце. Тримата започват нов живот в нормални човешки условия. А Милка е на път да се справи с нездравословната си любов към животните и да я канализира в нещо полезно за обществото.